Ами като цяло за нас равният началото на седмицата, ако искахме нещо, равен беше предостатъчно за нас, за нашия отбор, реално. Но с оглед на червения картон, мисля, че второто време трябва да сме малко по-агресивни, отпред да пресираме повече, да изнесем линията по-напред. Ние мисля, че второто време имаме един удар на Чико и това е. И то беше далеч от целта за нас. Колко беше на Чисто за самочувствието. Вие видяхте, Левски за мен има най-добрите фенове в България. Подкрепяха ви цял мач, нямам значение с резултата. Тук се играе много тежко. И за нас тази точка си е най-вече за самочувствие, реално победата. Колкулица ще има ли с кое? Цели? То се видя според мен. Достатъчно. Който е разбирал футбол и гледал мача, ще разбере защо ни е липсва. То се видя, всяка една дълга топка, като го няма него, е, няма кой да запази, няма кой да следи отбора напред. Много е важно. Края на матча на Джуцата му беше отцелен от трибуните. Видя ли по-отблизо ситуация? Видял го, но пак казвам, нормално е феновете са дошли тук, подкрепят отбора, темпераментни са. Това са нормални работи. Това му казах даже аз на него да стане по-добре. Няма смисъл, ние следващи да бавим играта или да бавим матча. Не искахме да играем на футбол, пък ако наповедят, кой е по-добре да победи, няма за тя, за нас няма никой напрежение. По принцип началото ние искахме да се спасиме. Това беше най-важното за нашия отбор, защото е нов отбор, даже още не е организиран изобщо, има много време още да стигне до нивото. Даже на Левски няма как да стигне, но някой нормален отбор в Агропа, който е. Но седмите място е предоставка.